Здравейте, приятели! За тема на днешното видео избрах едни много колоритни и забавни бъбривковци – големите папагали. Ако искате да се срещнете с 8-те вида големи папагала, които може да отглеждате у дома, останете да гледате видеото. Преди да продължим обаче, имам въпрос към вас. Обичате ли животните и природата? Ако отговорът на въпроса е да, тогава какво чакате? Абонирайте се за канала и натиснете камбанката, за да получавате известия, като кача ново видео. А сега ви представям първият вид папагал, който избрах за днес. Със сигурност малко са хората, които не са чували за този очарователен сладур. Хиацинтовата ара. Както сами виждате на снимките, хиацинтовата ара има характерна синя окраска, жълти пера около очите и човката. Известна е с това, че хиацинтовата ара е най-големият летящ папагал в света. Продължителността на живота й може да надмине 60 години. Този папагал, както се предполага, типично за всеки голям вид, изисква специални грижи поради големия си размер. Необходима му е по-голяма клетка и повече време навън. Също така, ако сте решили да си взимате такъв папагал, непременно ще трябва да се уверите, че вратичката на клетката се заключва, защото клюнът на големите папагали може да им служи за отваряне на вратата, което от своя страна крие рискове. Веднъж избягал, папагалът се стресира, възможно е да се нарани на някой предмет у дома, а за капак, ако някой прозорец е отворен у дома, възможно е да изгубите своя домашен любимец. Именно за това са изключително важни превантивните мерки. Червената ара макао е интелигентна и енергична птица, изискваща много внимание, социализация и упражнения от страна на стопанина. Те много бързо могат да изгубят интереса към заобикалящата ги среда и да изпаднат в дълбока депресия. Затова е важно играчките им да бъдат сменени често, за да се запази доброто настроение на птицата. И докато някои ари могат да станат любимци на абсолютно всички, има и такива индивиди, които се привързват само към един човек. Подходът на обучение е от голямо значение. Синьо-жълтата ара е любим папагал на хиляди любители на пернатите. Тези цветни птици са изключително интелигентни и много често се научават да говорят и изпълняват безпогрешно трикове. За да си вземете такъв домашен любимец, уверете се, че имате достатъчно опит в отглеждането на папагали. Те се нуждаят от стопанин, който ще им обръща достатъчно внимание и ще ги социализира правилно. Продължителност на живота, понякога достигаща 80 години, жълто-качулатото какаду, както и много други видове папагали, е известно със своя приятелски характер. При този вид различаваме голямо жълто-качулато и малко жълто-качулато какаду. Голямо. Видът има обща дължина от около 44-55 см, като подвидовете, обитаващи Австралия, са по-едри от подвидовете в Нова Гвинея и околните острови. Оперението е изцяло бяло, като перата под опашката и крилете имат лек жълтеникав нюанс. Перата на гребена са изразителни и жълти на цвят. Голямото жълто качулато какаду има много голяма продължителност на живота в плен. До 70-80 понякога години, но само около 20-40 години в дивата природа. Малкото жълто-качулато какаду достига големина от 34 см. Този вид е застрашен от изчезване. Характерни за жълтотилата амазона са нейната памет и способност за възпроизвеждане. Подходящ домашен любимец за всеки, който си търси говорещо приятелче.
Жълтотилите амазони са умни, забавни, енергични и много любвеобилни. За да бъде здрава и щастлива, амазоната трябва да получава достатъчно внимание и свобода. В противен случай, тя изпада в дълбока депресия, което може да доведе до сериозни последствия и нарушения в здравословното състояние на птицата. Какаду алба са популярни с изпълнението на множество трикове. Този очарователен вид може да ви стане много добър приятел, защото характерен за него е добрият характер. Тези папагали със сигурност не са добри имитатори и могат да издават изключително пискливи звуци. Шумовете, които създават какадутата, служат в естествената им среда за комуникация от далечни разстояния и пренасене на храна. Еклектосите, както всички големи видове папагали, имат дълга продължителност на живота – около 50 години. Приятелски настроени и много умни, еклектосите са готови да се учат и го правят с огромно удоволствие. Изпълняват множество трикове. Понякога женските еклектоси са по-агресивни от мъжките и инстинктите им за гнездене засилват тази агресия. Еклектосите са чудесен избор за семейства, търсещи подходящия домашен любимец. Те обичат да са част от компанията и да прекарват време с цялото семейство. Със сигурност всеки познава този вид папагал – жакото. Мозъкът на жакото често бива сравняван с този на 5-годишно дете. Те са толкова интелигентни, че са способни да научат хиляди думи и фрази, да имитират звуци и дори да пеят. Стопанинът на такъв папагал задължително трябва да прекарва няколко часа на ден, за да го обучава и социализира. Много често на жаката се оставя пуснато радио или телевизор, когато са сами вкъщи, за да не чувстват липсата на своя стопанин. И това бяха, мили приятели, 8-те вида големи папагали, които днес реших да ви представя. Надявам се, сте научили нещо ново и интересно за тези удивителни животни. Това са единствените животни, които могат да говорят. И това наистина ги прави специални. Напишете в коментар, кой вид ви впечатли най-много и кой бихте искали да имате за домашен любимец и защо. Ще ми е интересно да науча. Аз, например, съм голям любител на жаката. Впечатлена съм от тяхната способност да научават толкова много думи, фрази, песни и да ги произнасят правилно в точното време на точното място. Благодаря ви, че гледахте видеото. Вие бяхте с Пернати БГ. До нови срещи!